trip. Just sit back and light a split with this and don't slip on a funky dope track, jump back. Здравейте, бибоксери, аз съм Спарко или как ме познавате по ресетата Суке? Не. И да, днес аз ще снимам не Спарко, защото аз продължавам епизодите на WWF, No Mercy. Да, давам му ги, не ми трябва. Да, само ако ми кажеш за коя титла си играл. World Heavyweight, май. World Heavyweight? Добре, начеш игра тогава като 3-6. Точно, с него играх. Верно ли бе? Да. Добре, давам continue. Тук да махна жалката мишка, дето ми пречи. Извинявам се, ако не е с голямо качество. Не, тук не мога да се сменят правилата. Абе, знаете за постава, просто трябва да победа тоя Така Мишиноки. Така Мишиноко. Цункай хуй. О, направо го смазвам тоя пич. Само че камерата искам да си я махна, че ме малко ме дразни. А, така. Ти с камера ли играеш? Не. Реплея не е, не е зле, обаче камерата малко тъпа. Точно. То, направо го смазвам. Бах ти изрода. Аре. Оооо, ес. И да, ще продължавам епизодите на No Mercy. Той с Парко не му трябват. Айде, сигурно го мързи да ги прави. Yeah. А, на мен пък ми е интересна играта и... Ските за фуста просто. Та играта е за Nintendo 64, това ако не го знаете сигурно. Но не го знаете, знам ли ви. И с емулатора играя, Project 64 се казва. Емулатора играта е WWF, No Mercy. Абе, много от вас сигурно са играли, какво се правят. Ако питате за линк, значи просто няма да ви коментирам. Защото това е жалко. О, то ме контрирава ти добрия. Линковете се намират в Google. Да, принципно в Google мога да се търси нещо. Един сайт много як, където го използват принципно хората за, за търсене на информация, линкове, ала бала, ама не, българските хлапета, що има Google, трябва да питат на всеки коментар всичко. Даже в Замундата на някой, на някой филм трябва да питат линк, откъде си го изтегля този филм. Вау! О, 3-те хикса, класика от 3-те хикса просто. Твърде много логика. Чай се как се засилуша така. Как се правиш това на 3-те хикса якото? Ето, като се засилиш и удреш с два крака. Падаш ли с... Не, с един крак, с един крак. Си стетът какво за дете ти виза с коляното. Има ли? Засилваш се и това пънча ти. Това да удреш. За задържане или просто цъкнат? Не, просто цъкаш. А, е, бе, верно. Yes. Това, това е много ме кефи. Ева, цак. Ева, е, 3-ти хикса просто. Това ще направим на другата, и една другата класика ще направя. Ей. О, не, няма направя класиката, ще направя това. И 3-ти хикса, убавец на тази игра. Убав. Сокет! Сокет! Е, гледай го какъв е нагъл това, е. Гледай, аз съм 3-те хикса, е. Ела тук е китаец Мишинокио. И педигри! Опит за туш. И победител е 3-те хикса, дами и господа. Уникално размазване. Нека видим повторението. Не, няма гледам повторението. Даже заиграл още един матч. И ще се видим в епизод номер 2. Де факто от моите. Моите са на ново между другото епизоди. Йоп. Да, тук е Стивън Ричардс. С гадната песен, дето ме дразни винаги. Още като малък се дразнах на тази песен. Много ме дразни. Неква Неква алармичка. О, тук сега ще игра срещу класически противници. Значи... Запознайте се с... Дло Браун, Грандмастър Сексай и Перри Сатурн. Дло Браун, Грандмастър Сексай и... Кой каза? Перри Сатурн. Да.
Пери Птичовката. Пери Сатурн. Само не знам ако е много бърза. Много, ако ви е много бързо, извинявам се, ама... такава е самата игра. Така ми върви. Понякога, понякога много се забавя, понякога па много се забързва. Много тъп. Ела си, Пери. Да вкъщи, ела. Миу, миу, миу. Това ще ме контрира, знаех се. Майка. Няма се бия с тото, има спешъл вече. Бей! Спешъл. Ева, е, това не е много силен, така че го пречукам. Аз съм толкова малко кръв, че няма накъде. Сакет! Естествено, че някой ще напише в коментарите: ще играеш ли 2011, 2012, 2015? Той го няма за комп. Той има емулатори, обаче пак ще ми цепи много. То просто си е направено за PlayStation 2. А ако ми... Ако ми дадете HDMI кабел за PlayStation 2, си записвам, аз там си имам кетча 2009, 2007, 2005 си го имам, в смисъл само да ви дадете. Но Веном, искаме да видиме Джон Сина. Еми, добре. Аре, как беше това? А така, 3DX, клас. Просто класиката на 3DX. Еве. О, още класика от 3DX. Дали ще има още класика от 3DX? Ето още класика. Това е ти го чу даже. Да. Сланах какво е. Ооо, саблен удар. Плесник в главата. Неш кой? Неколко плесника в главата. Оу, шит! Не, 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 направи го на някакъв нещастник. Нещастник! О, мага! Чай малко това да не е кралско меле, what the shit, брато. Това верно е кралско меле, бе? Първият ти матч. Втория ми матч е кралско меле? Да. После ще е матч с... А, не, няма спойлвам. Не, няма спойлваш, обаче как бия толкова бързо в кралско меле, what the shit. LD match. Как бия бързо в кралско меле, я ме обясни. Как да, какво? Да бия бързо в кралско меле. Просто ги засилваш към въжетата, отиваш към крайните, смисъл те, нали засилваш към едно, отиваш към противоположните, те нали идват към те, прескачаш ги, те си идват сами. Така ли? Яп. Не съм про, аз пък се пробвам ги туширам. Ако не, те ще се задържат на въжета, но ти само трябва да ги удариш и готово. Че не става ли просто да ги фърля? Не. Еми не, не става. Това са ти модерните кралски там. Добре, значи сега го засилвам. Аз стигна противоположното и после как го прескоча? И после го прескочи с това, дето тушираш. Аха, ама то даже го подминавам, не го прескача. Аха, ясно. Не, ти нищо не правиш, просто нали... Да бе, цъкам от това, цъкам от това. Отиваш на това и го прескачаш. А ти с 3-те хикса ли играш? Да. Аз с 3-те хикса ще го отковам. Абе, сега ще видим. О, мага не. Това ще бъде доста дълъг матч, между другото. Имаш ли паметта за него? Въпросът е, че нямам паметта верно за това. Така че този матч мога го скипнеме, ма не сега, ще видим после. А, ама аз мога накарам да мине над мене този нещастник. Йеп. Ева, значи ще застана тука. Той идва. Е, да, да, това не беше честно. Добре, засилвам го пак. О, гае! Това направи по някакво жабешко цъмбурна, бъд изрода. А, така, метам го, Kurt Angle. Опит за туш, няма туш. А, го изкарах го този нещастник, yes! Успях. Значи вече имам идея как стана. Eliminated. Его, его, гъджа, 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 давай пробий го, а така, хай ти. Yes, motherfucker. Викайте ми Веном елиминацията. Аре бе, така ми шиноки, газоки на газаки.
Мичиноко. Ара, бе, гъджа си. Чай, че аз не мога отцъкна да гледам към него. Абе, стига, бе, се объркам копчето за изправяне с това за такова. Езариус, той е по-готини от баба ти. Езариус. Сега засилвам го и го праскам. О, май гад, не! Значи просто го засилвам и го удрям. Не, това с мега засилка. Това е Сериус, беше този червената коса, нали? Не, не, тапак. А, да туш лети. Ето е тъп. Викаме му Еза тъпя. Еза, Тереза. Майка Тереза. Робе, сега ще пробвам. Ара, бе, изправи се, майка ти, бе! Беше густа това. А, така е, мри, бе, нещастник! Ей, бе, гъджу! О, ес! Веном елиминацията. Да, ексу, да? По-елиминирани от елиминираните. Айде! Suck it! Аре, Кристиан, сега ли трябваше да влезеш, кога имах спешъл, а? Аве, нещастник! Верно ли, бе? Верно ли, бе? Аве! Верно ли, бе? Гей, го не можах му направя спешъл! Много е жалко то! Аре, бе, гел го е! Той е по-жалки от мазачо, бе! О, га е! Мазачо! А, така. О, така е! Топа, какво се кефиш, бе? Китайц. Asian. Так, засиране на тука. Удрям го. Yes, това е добро. Бам, гъджа. No shit. Сега го засилам на тука тоя неща. О, мака, тока мъгла. На нещо готин ли си, бе? Джингъл прайд, мегазорд, бе! Мегазорд. Нойс. Това нещо никакъв смисъл, знам. На ръкиши гъза му мириши. Holy shit. Ощика нещо. Охо! Да, бе, влезнете ми ако искате целия туку. Бани! Изнесъл го то нещастник. Още прием му свърши песничката. Ай, сега засил му на тука. О, мака, не! Ма, не, ти кача съм! Мамка му. Елиминираха ли ти? Елиминираха. Нищо! Ще продължим в следващия епизод с някакъв матч, който ще ме постави на друго място и ще видим какво за какво става въпрос. И довиждане в следващия епизод, дами и господа. И пишете коментар, ако ви харесва, и ако искате на някакви други неща, ще се игри.